последния матч от сезона за Локомотив София, а пък Славия дали ще изиграе последния си матч или пък предпоследния, ще разберем след около 2 часа. Бакалов. Агресивна игра срещу него. Чиста Иван Минчев. Шанс за Славия. Галин Иванов. Ще бъде ли това гол? Не, спасяване на Александър Любанов с крак. Още един удар на Людовик Суар. Имаше по-добри варианти за Християн Чипев. Дори имаше, се чуха и призиви към него да вдигне главата, да се огледа, защото достатъчно време топката премина през цялото наказателно поле, за да стигне до Християн Чипев. Но футболиста на Локомотив София не показа достатъчно добър поглед и вместо да отправи удар отбора. Но 100% гол възможност все още не сме видели. Стоев. Далечен удар. Спасяване на Александър Любанов. Ето това бе още една добра ситуация. Селсо Рапосо се пребори за топката. Много лошо подаване. Получава подкреп от Емил Стоев. Еродост. Именно към Стоев е насочена топката. След това Тони Тасев получава шанс за Славия. Още едно спасяване на Александър Любанов. Една идея се забави Тони Тасев, може би с удара в тази ситуация, докато си нагласи топката. Ето тук ще видим на това повторение подаването на Емил Стоев. С това овладяване изгуби прекалено много време Тони Тасев. Време, което позволи на Александър Любанов да направи няколко крачки напред, да скъси ъгъла и след това с хубава намеса да предотврати сигурен гол в вратата на Локомотив София. На Станислав Тодоров. Отново шанса за Локомотив София. Антонио Вутов ще овладее топката. Добро спиране на Вутов. Отваря си пространство за удар. Спасяване на Николай Кръстев. Е извад отбора, но може би треньорите ще се откажат от този шанс, тъй като много наставници не обичат да правят промени, когато има статично положение. Нещо заучено. Антонио Вутов към Димо Бакалов. Оставен сам. Много, много сам Димо Бакалов с глава. Праща топката в страни от вратата. Качи на главата Антонио Вутов топката. Мики Орачев. И той с изтичащ договор. Дали ще остане в Локомотив София? Ще разберем още веднъж обаче. Николай Кръстев спасява Славия. Какво се случва с белите в последните минути, защото те просто не играят в защита по начина, по който трябва. Антонио Вутов обаче отне доста разконцентрирана игра на Локомотив София и пак спасяване на Николай Кръстев. Още веднъж обаче грубата грешка в отбраната на белите и пак ситуация, при която Димо Бакалов остана на в последната една година, които са отменени. Шанс за Локомотив София. Претенции за Дуспа. Антонио Вутов обаче бе достатъчно настоятелен, за да отнеме топката и много сериозен пропуск на Антонио Вутов. Ще бъде преразгледана все пак ситуацията. Ето тук Селсо Рапосо доста технично успя да направи двойно подаване с Антонио Вутов. Много минимален бе този контакт между него и Людовик Суарес, за да очаква Антонио Вутов нещо в тази ситуация, както и разбира се Селсо Рапосо. Проблема бе, че Антонио Вутов не си вкара положението след това. Та минута от началото на двобоя, 0-0 и малко време за Славия поне да завърши с победа. Разбира се, същото важи за Локомотив София. Дори по-вероятно към някои резултати, които зарадваха феновете на Славия. Сега дали сега пак ще бъдат зарадвани? И да! Гол Владимир Николов вкарва за 1-0 в полза на Славия. Бурна радост за белите. Най-вече по трибуните. Владимир Николов, юношата на септември, младежки национал, капитан на младежки ненационален отбор. Вкарва попадение за Славия, което най-вероятно ще донесе и трите точки. Три точки, които може би и
по всичко личи няма да пратят Славия на бараж, но пък Славия ще завърши с успех този шампионат. Много пропуски има за какво да се рад, да се ядосва целият треньорски щаб на Локомотив София, както видяхме преди малко от реакцията на Станислав Генчев и Живко Миланов. Още веднъж атаката на белите, хубавото подаване, успя да се пребори Владимир Николов и по много красив начин с диагонален удар не остави шансове на Александър Любенов. Това липсваше, малко импровизация в точния момент. Отнета топка от Красимир Милошев и Владимир Николов, който се появи преди броени минути на терена. Вкара топката за 1-0 в полза на белите. Все пак Локомотив София в хода на втората част. Шанс за контратака за Славия. Николов има в себе си, вляво от себе си Галин Иванов. Именно към него е паса. Галин Иванов. Ахмедов пак към Владимир Николов. След това топката е пратена отново в мрежата. Този път от Роберто Райчев. Късен штурм на Славия, който води до втори гол. И още една резерва се разписва. Роберто Райчев вкарва първия си гол за Славия. Родения през 2005 година футболист. В четвъртия си матч за мъжки отбор на Славия. Запазиха явно головете белите за самия край на матча, макар и малко случайно. След тази серия от рикошети топката попада на левия крак на Роберто Райчев и футболиста с номер 14 прати топката в далечния ъгъл на Александър Любенов. 2-0 за Славия, белите ще победят, но след победата, която се очертава и в Пловдив на Арда над Ботев, Славия ще остане на 8-то място в крайното класиране на ФБТ Лига. А Славия победи Локомотив София с 2-0 в последния матч за белите и за червено-черните от сезон 2022-2023.